Това ден продължава, уважаеми зрители. Моите гости вече са тук. Радвам се да видя и да се усмихна на колегите ми. Владимир Йончев, главен редактор на Off News, Едуард Папазян от 24 часа. Здравейте и добре сте ни дошли. Добро утро. Добре сме ви заварили. Противно на вчерашната сутрин, когато в окото на деня беше Движението за права и свободи и регистрацията на двете фракции, целият този цирк, който се разрази. Днес искам първо да погледнем към продължаване на промяната Демократична България, това, което очакваме да чуем от Да, България. Изобщо, онази сюжетна линия, която се вихри пък от вчера, така призиви дори да се извини Лена Бориславова след едно нейно интервю. По отношение на това как ще се яви коалицията, дали ще има разцепление или не. Дайте да погледнем натам и после ще се върнем отново към Движението за права и свободи и БСП, защото и в БСП се наблюдава своеобразен разпад и неяснота как ще си редят листите, как ще регистрират формацията. Господин Йончев. Днес трябва ръководството на Да, България да решава дали да се яви заедно или да се яви заедно в коалиция с Продължаваме промяната или по-отделно. Сега в момента, на база на предишните избори, има разпределение между двете партии. Имат квоти, колко представители в листата, по какъв начин да се редат листите, колко представители в листата да имат. Това, което Да, България казват, че не е добре листите да се редат партийно. Необходимо е да има по-широко обсъждане на номинации и да има предварителни избори. Предварителни избори беше основният акцент. За да могат, да. Това, което казват, ние загубихме 300 000 гласа. Ако нищо не направим, ако не покажем, че сме чули хората, ако не излъчим такива кандидати, които са одобрени от нашия електорат, а това се пробва само с предварително гласуване, то ще продължим да губим гласове. Продължаваме промяната са на обратната теза. Те смятат, че това ще вбие клин, че това е кампания преди кампанията, че ще доведе до по-голямо разделение, до умора в избирателите и държат някакси да се разберат за тези квоти. ДСБ, третия партньор в тая коалиция, тази сутрин пусна съобщение, че държи да останат заедно. Т.е. за коалиция. Сега продължаваме промяната. Да кажем с какво са, как провокираха и изобщо вчерашните изявления на Лена Бориславова, очевидно са разсърдили част от редиците на Продължаваме промяната Демократична България, конкретно Да, България, които даже Калановски е казал, че това изявление, тези думи, вероятно ще повлияят на избора, който ще вземат тази вечер и ще оповестят по-късно на медиите. Специално на мен Лена Борислава ми напомня на моя... Само не дисквалификация, Еди, моля не. Ти, да. Добре, не. Да. Батальонен командир. В казармата 83-та година капитан Стоил Тетимов, който за него казаха прекрасен военен, просто при него думите изпреварват мисълта. Така че според мен понякога Лена Борислава пише нещо, което тя наистина го мисли, без да прецени какъв би могъл да бъде ефекта, защото дори това да е вярно... А тук става въпрос и за говорене конкретно. Имам предвид интервю нейно. Да, значи говорене. Още повече. Да. Така че това е едното. Другото е, че специално Да, България, те са изправени пред много сериозен избор, пред който бяха изправени ДСБ, дали биха могли да влезат сами в парламента. Те трябва да преценят. И аз не мога да разбера това, което предлагат за такива първични избори, или как предварителни, се казва, предварителни. Да. Те накрая ще ги сведат до 12 човека, които да си правят избори помежду си, защото не са толкова много. Хората, които са десни, няма да крия като мен, те просто не ходят да гласуват заради точно тези неща. Заради такива разпри, заради безпринципни сглобки, да кажем, айде да не са коалиции, заради това, че си арестувал един човек и след 3 месеца го молиш да станете коалиционни партнери. И все пак ние трябва да излезем от този казус. Ако има една солидна бройка хора, тя е факт, да според избирателната активност, която не гласува, виждаме какво се случва и какви информации се допускат в българския парламент. Много маза да се повтарям, но пак стигаме до вица за
тримата, дето въвяли, един ги питал, кои сте вие, те казали, семте самураи, що сте трима, защото няма хора. Владо, какво мислиш всъщност, какъв, чисто в стратегически смисъл, кое е по-добрия политически ход, макар че не сме политици, нито аз, нито вие? Имат плюсове и минуси и двата хода. Най-вероятно при явяване отделно общите гласове така ще се повишат. Голяма част от електората на Демократична България някакси му тежи Кирил Петков, неговото говорене на ангро и така доста свободния стил, който понякога... Опитвам се да съм деликатен, който продължаваме промяната демонстрират. В същото време, дори да се дигне резултата, той няма да е много, той ще е с процент 2 максимум, ще имаме две малки партии вместо една голяма. Което проблем ли е? Или отваря други условия за коалиции? Вчера това си говорихме между другото с Асен Агов. Отваря. От една страна отваря условия за коалиции, но аз не мисля, че в момента някой го мисли това. В момента по-скоро е това, което ме в главите, е запазване на идентичност. Зелените напуснаха тази коалиция поради същите причини. Те чувстваха как тяхната идентичност се губи и не могат да застанат зад много от общите послания на коалицията. В момента Демократична България също имат този проблем. Те, макар и близки с Продължаваме промяната, имат доста големи разлики и като поведение, и като отделни приоритети. И като отделни кадрови назначения, някои от които са спорни, и като изказ, и като всички. И според мен основният проблем тук е запазването на идентичността. Сега, ако се върнем няколко избора назад, няколко години назад, когато три десни формации се явиха по различен начин и нито една не влезе, струва ми се, че сега не стоят така нещата. От една страна ми се струва, че с лекота и двете ще влязат. От друга страна ми се струва, че разделението не е дълбоко. Те много лесно след това ще си взаимодействат, ако се явят отделно. Те ще си взаимодействат, това е ясно след това, ако влезат. Защото аз, честно казвам, съм чак такъв оптимист за минаване на 4% и от двете формации. Ако се явят, примерно, ДСБ, ако се явят отделно и... Не, ДСБ да се явява в коалиция. Да. Въпросът е, може би, дали ще останат дали, толкова да, България, ДСБ и отделно да мине 4%. Да, България, да. Но става въпрос, че ние не трябва да мислиме за тази коалиция, трябва да мислиме за какво ще стане след това. Защото и какво, като се обединят, те пак ще имат 15% общо. Няма да имат повече. Тоест, ти по-скоро си скептик по отношение на увеличаването на резултатите с процент. Скептик съм, че 51-я парламент ще успее да направи нещо. Затова съм скептик. Защото наистина всички очакват 26-та година. Сега, каквото и да си говорим. Защо? Това пък сега. Защо да чакаме 26-та година? Защото приключва мандата на сегашния президент. А той, като го гледам, определено, в момента не изглежда като човек, който има, да не, прекрати има преждевременно мандата си, за да скочи. 26-та му изтича. Да. Въпросът е, че до тогава... Не, затова казвам, че до тогава ще тупкаме топката. Ще има избори на всеки 6 месеца. Така предполагам. В смисъл, логиката ми го подсказва. От това, което виждам. Защото как ще стане... Значи те първо Кирил Петков арестува Бойко Борисов. След това се съюзиха. След това се скараха. Сега, според мен, кампанията ще е пак насочена по този начин. Няма да е за това какво трябва да се направи за хората, а колко са кофти тия, дето са срещу нас. И в крайна сметка, с кой ще се съюзят ПП, ДСБ и евентуално Да, България? Искам с само кого? Един... Ми кажи. Да, и, с комунистите ли, с от всички Възраждане ли или с... Ой, да знам, последните изявления на Продължаваме промяната Демократична България като коалиция посочиха възможен единствен вариант анти-Пеевски коалиция. Това дали няма да е аргумент отново да видим, например, ГЕРБ с ППДБ? Цялото говорене по принцип на не само на ПП е, че
специално на Кирил Петков, беше, че Пеевски контролира ГЕРБ. Не си ли спомняш? Преди два месеца той само това говореше. Е, каза, случая... той е всъщност човека, който диктува какво да става ГЕРБ. Няма да се... Да се изненадам в никакъв случай, искам да кажа. Аз също няма да се изненадам, защото, как се каза, няма вечни врагове, има вечни съюзници. Също аз не разбрах това като минало ли го говорим. Това е основният проблем. Това е основният проблем на деня. Това е предизвикателство. Това е основният проблем дали Пеевски контролира ГЕРБ. Значи, говори се, че има депутати във всяка парламентарна група. Говори се, че те са много. Говори се, че той е в състояние да образува най-голямата парламентарна група от свои депутати. И за Васил Божков се говори. Всички такива неща се говорят. Такива съмнения има. Дали ГЕРБ може да се еманципира от Пеевски? Той с нищо не е показал това. Към момент си върват заедно. А коалицията ПДБ и ГЕРБ възможна ли е в следващ парламент тогава? Защото това нищим в момента. Моето мнение е, че Делян Пеевски редовно предава бащите си. Така беше Светан Василев, така стана с Доган, така ще предаде и Бойко. И Бойко знае това, Борисов. Най-вероятно се готви за подобен сблъсък, какъвто наблюдаваме и в ДПС. Всъщност разпада е верижен. Разпада се БСП, разпада се ДПС. Следващия наред е ГЕРБ по същия този сценарий. Пак така с внедрените вътре лица. Сега знаеме, някои станаха концесионни съдии, за да не са председатели на парламентарната група. Защото така, по същата тая логика. И да видим дали ГЕРБ ще удържат. Това обаче в какъв момент според теб ще настъпи? В момента на унаследяване на властта или в момента на умишлено политическо подбуждане в тази посока? Отвън. Аз мисля, че в момента властта никой не я иска. В момента въпросът е дали да има... Защото в ДПС и в БСП има момент на унаследяване. Да, ако говорим за Доган, да. В момента повечето играчи искат хаос. И въпросът е дали този хаос ще стане пълен или все пак ще има някакъв контрол върху този хаос. А какво значи пълен хаос? Смисъл... Пълен хаос е много лошо. Не, ма какво значи? На улиците да излезат включително хората. Не, но не е по-лоши. Има и по-лоши сценарии. Извинявай, тук ето, гледаме сградата на Народното събрание, беха 50 човека. Не, от двете фракции. Има и хубави сценарии от протести. Лошото е, че не точно десните, а младите, модерно мислещи и така нататък хора се умориха. Значи аз имам приятели, които живеят в Великобритания и те казаха, гласувахме за Слави, след това гласувахме за Продължаваме промяната и сега не гласуваме. Просто умориха се от това нещо, че всъщност никой нищо не предлага. А живота си върви, децата растат, трябва да тръгнат на училище, трябва да се търси работа, е такива неща. Защото тези хора беха двигателя на събитията, които станаха през 20-21 година. И преди това през 13-та. И през 13-та също. Да, всъщност 13-та беше сигналът, че нещо би могло да се поправи и за 7 години нищо не се оправи. Но нещо не се поправи. А сега назрява ли някакъв граждански заряд? Говорим се ежедневно няма... за това как буксува. Той не назрява, той не назрява в обществото. Той е тикан, режисиран, провокиран и така нататък. В цяла Европа има едно тикане. А това, което назрява в обществото, е, че екстремистските теории от рода на твърдата ръка и така нататък стават все по-приемливи. В момента положението въобще в Европа прилича на положението в 30-те години, когато партиите все повече са зациклили и не могат да изпълняват основните си роли, обществото изведнъж започва. Не изведнъж. Обществото не вижда нищо лошо в твърдата ръка, както в 33-та в Германия и 34-та в България не е виждало нищо лошо. 34-та в България не е станало нищо лошо. Мисъл, България е станала една от най-просперираващите държави в Европа. Факт е, забранили са партиите, забранили са свободата на печата, такива неща, всякакви. Но България 39-та година е една от...
тогава се е нарекли Швейцария на Балканите. Но аз също не съм за това нещо, но пак ви казвам, това се приближава с всеки ден към 26-та година. Защото когато имаш военен начало на държавата, не се знае какво ще стане. Не се знае дали няма да получи конституционно мнозинство. Добре, дайте защото да той тръгва да обединява лявото и да разцепва всичко останало. И ако стигне до конституционно мнозинство, може да смениме реда в държавата, по който се управлява. Ема конституционно мнозинство, дали пък се сменя чак толкова? На мене това ми звучи при Велико народно събрание не е толкова трудно. Да. Защото там са все пак 400, не са 240. На мене това ми звучи като, че не останаха вече ГЕРБ от кого да спасява, нали, Бране спасяваше ни от комунистите, спасяваше ни от турците, сега ще ни спасява от президента. Той що няма не е особен... само ГЕРБ, ПП, БСП, всички са срещу президента. Не, бе, той ясно са срещу президента, ама да не го наценяваме. Сега този човек, да, ама е. Кой знае какъв авторитет. Той, след като приключи президентството, ще е също ниво на предишния президент Първанов. Сега ние вече имаме зад гърба си президентски политически проекти, да, които не колкото се аз, славят колкото с... Колкото АБВ направи чудо, тия... Социолози казват, че в момента, в който се напусне сградата на президентството, и доверието се променя в самата личност. Сигурно, която... сигурно е така. При всеки президент беше така, и при Жельо Желев, и даже при Петър Стоянов, който по едно време беше лидер на СДС. На СДС. Да, и усети, че не става. Обаче, тук ако сложим и политическия процес, който очевидно е доста динамичен, и наблюдаваме партийни процеси по-отделно на разпад, разделение, различни фракции и така нататък, това дали пък може да захрани един такъв президентски проект? Той вече тогава няма да е президентски. Не е ясно какъв ще е точно проекта. Не е ясно. Възможно е просто да каже, аз обединявам българите за по-добър живот, за... прогрес, за напредък и така нататък, без да казва, че ще е партия. Тоест, допускаш ли, че е възможно с оглед на политическата ситуация този проект да проработи поне в началото? За мен по-скоро не, честно казвам. Аз също смятам, че няма достатъчен потенциал, обаче в този смисъл, динамична е обстановката и всичко може година. Да стане. Защото иначе ще сме така, както Италия 80-те години. На всеки 3 месеца нови избори. Ние не знаем каква е политическата обстановка. Ако руснаците, които напоследък имат някакви победи и напредват към Покровск, победат, тогава президента ще е желана опция, защото ще има и по-путински кандидати за властта от него. Ако Украина удържи, ако тя победи, нещо, което аз продължавам да вярвам, тогава такива русофили няма да имат място. Да, обаче има само две неща искам да отбележа. Едното е посещението на Костадин Костадинов в Москва, което е много така показателно. И другото е назначението в Съвета за електронни медии, което е изключително показателно и демонстративно. Според мен, с това назначение Радев показва, че той е силен. Защото от никого не е прието добре това, от смисъл от така нареченото евроатлантическо мнозинство. Има едно много просто обяснение, какво става в България. Едни хора вярват, че Украина ще победи, ние ще продължим да живеем демократично. Други хора вярват, че Русия ще победи и започват да се подготвят. Едни ходят в Москва, други назначават Кадринка Кадринова в СЕМ, Азнаце, кой повече пропаганда е направил. А има едни трети хора, които вероятно са най-разумните от всички, които казват... И най-много. Я преди... Не, много, много не са, но са много силни. Има едни трети хора, които казват, преди да видим Украина и Русия там и големите какво се разберат, а ние да разбъркаме максимално тук нещата и да видим откъде какво можем да чопнем за по-добри позиции. Не, аз имах предвид, че най-много са тези, които просто седат и чакат. Не, искам да кажа, че има страшно много политически инженери, които в момента разместват нещата. И когато се наредат, те отново ще имат хора по всичките места и се чудат откъде са дошли. А те в момента в този хаос се инсталират. Те първа ще видим наистина. И това инженерство на докъде ще стигне и позициите, които се заемат от различните политически формации и политици,
по чисто геополитическите въпроси и войната в Украина. На финала искам да ви попитам много накратко. Знам, че ми е трудно да се съберете накратко, но няма повече време. Как смятате, че ще завърши този сблъсък в движението за права и свободи? До БСП няма време да стигнем. След много време с победа на Дукан, защото той е автентичното, ДПС, турците него го обичат повече, но това преди един месец изглежда, че стане бързо и лесно, а сега изглежда, че ще продължи много-много дълго време. За мен знаково беше, че вчера беше променена абревиатурата. Вече не е движение за права и свободи, а демокрация права и свободи, което е много показателно. Това означава, че хората около Дуган не вярват, че ще спечелят в съда. Не вярват, че ще спечелят. Да, и затова сменили името. Благодаря ви, господа. Благодаря ви. Ще ви очаквам отново в нашето студио, защото няма да има край, според мен, цялата тази политическа криза и след 27 октомври, когато всъщност президентът насрочи следващите парламентарни избори. Както се казва, нивата е дълга. В футбола нивата е дълга, а резервната скамейка е къса. Благодаря ви. Реклама сега и продължаваме напред.